Добре, записваме ние, работим. Добре, вие ако сте готови. Така, добре ли сте? Супер сте. Ето какво наблизо, защото няма се чува. Е, така ще плекаме. Ами, добре, започваме, значи. Здравей, Трайчо. Здрасти, готово. Окей. Ами, хайде за начало да се представите и да ни разкажете малко повече за вашата кариера. Здравейте, казвам се Трайчо Гъздиев, е по-известен Трайчо Босьора. Мога да кажа... Кажи чеш. Здравейте! Здрасти! Ало? Чуваме ли се добре? Чувате ли ни? Един път ме напика в квартал и реших да си го върна по някакъв начин. Така е, че за първо матч, че тази вечер ще е страхотен. А хайде от начало, само че ни прекъснахте. Съжалявам. Ами телефона. Да. А какво стана после? Гледайте в петък в сайта на News 24/7.